Здравейте, драги приятели! Продължаваме темата за психодрамата с деца. В този брой сме с Димитър Ганчев, с който ще си говорим за играта и детската фантазия. Здравей, Димитър! Здравей! Радвам се, че ни гостуваш. Аз също. Въведени в темата за играта. Ами темата за играта, тя е безкрайна, защото ние с нея се раждаме всъщност. И на практика цял живот играта е една основна дейност, която ни съпътства. Дори можем да кажем, че така в един по-широк контекст, който се отнася по-скоро за майките и татковците, любовта между нас хората също е част от играта, всъщност, която играем вече като възрастни. А иначе, играта е нещо прекрасно като състояние, защото тя носи едно чисто удоволствие от това да познаеш себе си, да познаеш света около себе си, да познаеш близките си в последствие, да се свържеш с другите хора и да бъдеш заедно с тях. В крайна сметка, ние хората действително сме толкова умни, не защото можем да смятаме, не защото можем да пишем стихове или да рисуваме картини, или да правим някакви сложни неща, а защото можем да бъдем заедно. Да бъдем заедно, да изграждаме общности, да правим групи, да изграждаме общества. И това е една уникална човешка характеристика. На практика, ние хората имаме емоции, имаме мисли, но тях ги имат и повечето висши гръбначни животни. Но те не умеят да изграждат такива общности, каквито правим ние хората всъщност. Играта започва като един инструмент, който ми е заложен чисто неврологично. Бихме могли да кажем, че това е някаква искра. Какъв ще е происходът, дали е вселенската искра, дали е божествена, това вече е друг въпрос, това вече не влиза точно в рамките на науката. Е въпрос на лично предпочитание, как да се възприеме. Но играта е един уникален инструмент, който ни дава възможност ние да първо да опознаем своето тяло. Децата играят, опитват ръчичките си. След като ги разглеждат, те започват да ги опитват. Това са сензомоторните игри, началото им, когато изследваме собственото си тяло. Изпитваме уникалното удоволствие от това да можем да се движим. Придобиваме се повече автономност, все повече свобода, което е действително най-уникалното, може би, като преживяване. Да можеш да бъдеш творец в собствения си свят. А това преминава именно през овладяването на собственото тяло. А то се случва отново през играта. Впоследствие ние започваме да изследваме светът около нас и детето започва да пипа някакви неща. Започва да ги мести, да ги манипулира. Започва да прави комбинации с тях някакви. Всички сме наблюдавали на те в какъв екстаз изпада и как буквално влиза в едно такова почти хипнотично състояние, докато блъска с лъжица по масата и се наслаждава на този звук. Тоест, ето тази свобода, аз мога тая лъжица да използвам, да ударим с нея по масата и възпроизвеждам звук. Или когато детето започне да изпуска някакви предмети около себе си от детското столче, преди да започне родителя да се ядосва, трябва да си помисли, че всъщност, или да го знае най-добре, че детето в момента открива автономността да предизвиква някакъв звук. И този предмет, който го пуска, той пада долу. Същевременно то кара родителя да му донесе този предмет и да му го върне обратно. И на него му харесва тази игра. И това за него е игра всъщност. То пак пуска предмета и родителя пак трябва да го донесе. Вече в по-напреднала възраст, след втората година, преди втората година, играта започва да става предметна. Действително, овладяват се предмети, с които детето вече почва да прави комбинации. То може вече да играе постепенно с други деца. Всички сме наблюдавали какво се случва на пясъчниците, даже в парковете или градините, когато се разхождаме. Някои от децата, които са по-манички, те играят повече самички. Или пък играта включва някакво взаимодействие тогава, когато едното дете стане, отиде и дръпне играчката на другото дете. Но това не е все още съвместна игра в пълния смисъл на думата. В
Впоследствие предметната игра се осложнява с появата на символичното. Всъщност те не са толкова ясно ограничени и става едно преливане. Например, всички, които, особено мъжете, когато сме били момчета, знаем какво е да яхнеш пръчката, или поне мъжете от моето поколение го знаят това, да яхнеш пръчката и тя изнъж става кон. Тоест, ние вече на символично ниво можем да пренебрегнем и ни характеристики на този предмет, че това е пръчка всъщност някаква, и надаляваме с едни нови характеристики. И тя се превръща в един буен жребец. Той може да бъде от Винето, от някои от романите на Карл Майер и така нататък. Няма значение. Другото е, когато вече тая пръчка ни не е нужен кон и тая пръчка изнъж се превръща в сабия, в копие, в знаме. Няма значение. Така че постепенно обаче играта се усложнява, защото там се появяват вече някакви роли. Тоест, ако в един момент аз мога да си играя сам, да речем, и примерно мога да бъда машинист и си карам един влак. Този влак първоначално може да бъде една истинска дървена композиция или пластмасова композиция. Аз си пълня самите вагончета с някакъв пясък, да речем, на пясъчника. И играе сам. Има една роля, има един персонаж, има една игра. Тя е предметна игра, игра с някакви реални предмети. Впоследствие обаче става по-интересно тогава, когато не ни е нужен истински влак, а когато самият стол се превръща в локомотив. Ако сложим още един стол, вече имаме втори вагон. Ако сложим още два стола, вече имаме цяла влакова композиция. И тогава другите деца могат да се включат и да участват. Един може да бъде контролер, някой може да бъде началник гара. Тогава имаме една не просто споделена игра, но имаме игра, която има сюжет. Появява се сюжета. Тоест ролите, социално свързани помежду си, дават един сюжет. И това всъщност е, може би, така най-сложното ниво в развитието на играта. Идва един малко по-късен момент, когато децата започват да изговарят, т.е. вербализира се самия сюжет и подкрепата на играта е съвсем слабо предметна. Предметите вече не са нужни, те могат да се изговорят. Играта нож е толкова усложнена, че на практика, наблюдавайки отстрани тази игра, ние виждаме един детски театър в най-естествения му вариант. Децата започват да изговарят, оговарят се. И сега ти ще отидеш и ти ще направиш това, пък аз ще направя това, пък ти ще направиш еди какво си. Или искаш ли? Те се учат и да преговарят, учат се да бъдат заедно помежду си в играта. И играта има едно уникално качество. Тя ни дава възможност да бъдем заедно. Тоест има един термин психологичен термин. Това е стил на привързване, как ние се свързваме с другите хора. И след като той ни е необходим, за да получим от своите родители сигурност. И когато детето на пясъчника е достатъчно здраво, добре възпитавано вкъщи, получило достатъчно сигурност от своите родители, в новите ситуации то също се чувства по-сигурно. И когато възникне такава нова ситуация, идва друго детенце и дърпа неговата играчка, то не се разплаква. Евентуално може да се изправи, да се обърне и да погледне към мама. И самият факт, че вижда мама, на него му е достатъчен да презареди батерията на сигурността, образно казано, и то продължава да общува с другото дете и там вече не се знае какво ще се случи. Добре, разбира се, един родител да се намеси, ако децата не могат да се разберат. Но след сигурността идва едно друго ниво на изследване. Ние започваме да изследваме своя свят. А най-доброто изследване става именно през играта. И не трябва да забравяме всъщност, че ние живеем в един свят, който е доминиран от нас възрастните. И възможността на децата да бъдат компетентни, да бъдат можещи, справящи се, да се чувстват сигурно, да постигат успехи, това е именно играта.
И не са случайни, между другото, приказките в народното творчество, навсякъде по цял свят, в които имаме винаги някой положителен герой, който върши някакви геройски неща. В приказките може да следеш на долния свят, с черния овен, с белия овен, се качваш на горната земя, приорна, и преди това си има някакви приключения на средната земя. Тоест, всяко едно дете има една фантазия за величие, чрез която то може да постигне компетентност, да се почувства можещо, силно, справящо се и да удържи натиска от правила и изисквания, който идва от света на възрастните и който поради все още несъвършеното развитие на детето не е достатъчно ясен. Тоест, все още този свет е все още една загадка за детето. Той постепенно със съзряването започва все по-силно да привлича, става все по-магнетичен, но недостатъчно ясен. И именно играта е едно средство, чрез което детето може да преведе нашия социален свят. Същевременно децата се социализират през играта. Споделянето на предмети, споделянето на роли, включването на правила. Има един определен период в развитието на играта, в който се появяват правилата. Например, децата, по-малките деца, до към 5 годишна възраст, ако играят на жумичка, те много не се сърдят, ако някой наруши правилата. И това не е проблем за тях. Добре, и продължава да играят. Но вече по-големите деца, особено след 7-та година, при тях правилата имат по-голямо значение. И ако някой започва да нарушава правилата, това вече му се казва. Не можеш така. Ние казахме, нали, борим до толкова, да речем. Или, не можем да се крием еди къде си. Появяват се някакви неща, които така отграничават, дават граници също време в играта. Ролите, както в семейството, така и в играта, предполагат съществуването на граници. А това е изключително важно, за да можем да бъдем заедно. Защото тогава, когато аз зачитам, уважавам твоите граници, всъщност ти се чувстваш сигурно с мен. И обратното, ако ти зачиташ моите граници, ние можем да споделим едно общо пространство, една обща дейност и същевременно да не се нараняваме един друг. И това е прекрасно. Другото е, че фантазиите имат пряк, тук не толкова като в тяхна функция, а по-скоро като някакъв източник, първоисточник. Фантазиите произлизат от емоциите, реално погледнато. Тоест, начинът, по който ние преработваме своите емоции в някаква нова ситуация. Тъй като емоциите са, аз така си ги определям за себе си, един говорител на нашите потребности. И ако някое дете е гневно в момента и блъска, удря, очевидно, негова потребност някаква не е задоволена. Ако някакво дете обаче не иска да се свърже с другите деца и стои безучастно към тяхната игра, а само ги наблюдава, т.е. то е пасивно и не е включено в играта, най-вероятно то има потребността да се свърже с тези деца, но има някаква преграда, която той не може да преодолее. И тази преграда е вътрешна. И тя има емоционален характер, защото ние сме изключително преживелищни същества, хората. Ние сме изключително емоционални същества. От тези емоции всъщност се появяват и фантазиите, които в последствие се развиват. Интересно е, че ние имаме част от нашите фантазии са съвсем осъзнати, те имат част от въображението ни изобщо е по-осъзнато и има по-волеви характер. Тоест, когато ни предпоставя на някаква задача, която ние трябва да изпълним, и ние трябва да направим определена комбинация. Но това не е точно творческото въображение. Творческото въображение е свързано с спонтанност и то е несъзнавано по-скоро. Осъзнаването става именно в преживяването му. Т.е. когато нещо се случва, аз съм творец на собствените си действия, техен автор, осъзнавам се като такъв, изпитвам удоволствие от дейността си и в този процес именно аз осъзнавам своето творческо въображение. В детската, в психодрамата с деца, това, което всъщност могат
да получат децата, е да бъдат подкрепени в реализирането на своите фантазии. Тоест, те могат, например, да живеят фантазията си за величие. Искам да споделя, например, едно дете, с което съм работил, построи замък, цял замък, използвайки над 80 стола. Това беше една малко по-голяма зала. И това му беше нужно, за да може да преживе. Тоест, тук ставаше въпрос вече за една грандиозна фантазия за величие. Той беше един император, който беше и безсмъртен император, и беше хиляди други неща. И всичко това, всъщност, говори ясно за една много голяма несигурност. Една от целите на детската психодрама е постепенно детето да намери да се свържи със своя естествен вътрешен ресурс, за да не се нуждае от чак такава защитеност. Постепенно броят на столовете, които изграждат моя замък, трябва да падне. Постепенно аз трябва да намеря една вратичка, през която да мога да излизам, за да се виждам с другите, не само да ги гледам така и за столовете, да ми е сигурно. Трябва да... Хубаво е, да, пожелателно е, да. Да поискам другите да почнат да ми идват на гости, да идват в моя замък. И ето тогава се случва тази магия, всъщност, на заедността. Между другото, докато идвах насам, си мислих колко думи имаме за това да бъдем заедно в българския. Ние казваме заедност, казваме взаимност, казваме споделеност, казваме съвместност. Може би хората, които гледат това видео, ще открият още думи на български език за това да бъдем заедно, всъщност. И общо взето фантазията и играта са много свързани. Не е възможно да се случи една символна игра, ако фантазията по някакъв начин изостава в развитието на младите. И в този смисъл детската психодрама може да бъде не само един великолепен терапевтичен метод при това, което работи в група с децата, защото игрова методика за психотерапия на деца има много такива методики. И с децата винаги се работи през игра. Но ето, че детската психодрама и психодрамата с деца предлага един метод, в който децата могат взаимно да използват своя ресурс, защото естественото състояние на децата е да бъдат заедно в играта. И именно в тази игра те да се научат как да уважават чужите граници, как да пазят своите граници, че винаги добре да имаме едно защитено място, където можем да се оттеглим, ако се почувстваме притеснени. За това, че можем да преговаряме с другите, за това, че можем да експериментираме, можем да постигаме, можем да бъдем дори някой друг, което е много важно в играта. Но пък нека да се замислим, че ние възрастните, когато играем някакви наши си възрастни игри, също много често се изкушаваме да бъдем някой друг. Не случайно са толкова популярни карнавалите сред нас възрастните. Това е. Играта е нещо прекрасно, което много можем да говорим за играта. Тя е едно прекрасно течение. Прекрасно течение, в което ние се учим, даже би го не точно течение, а река, даже по която ние плуваме и постепенно съзряваме, учим се как да станем едни успешни, здрави, възрастни. Благодаря, че ни въведе в този свят на игрите и детските фантазии. Същам се за една моя позната, която в своето притеснение за това, че детето й не може да се отпусне да играе с другите деца, стигна до там, че се опита да го комуникира, т.е. тя да общува вместо детето си. И честно казано беше гледката и забавна, но и малко тъжна. Една майка, която е прегърнала детето си и тича с него и играе заедно с другите деца. Защото със сигурност тя не преживява удоволствие в цялата работа, по-скоро притеснение, че се налага да бъде нещо като патерица на детето си, то в играта.
И вместо да се опитаме ние да компенсираме някакви неща, чисто физически и външно в играта на своите деца, по-добре да се обърнем към специалисти и към такива методи, които могат да ни помогнат да открием в децата си ресурса и да им повярваме. Да помогнат на нашите деца да си спомнят за този ресурс, който те всъщност знаят, са забравили, че имат, благодарение на нашите родителски грешки, които всички сме родители и всички сме живи хора и правим грешки понякога. И така детето ще бъде действително свободно. И между другото, тук се сещам да добавя нещо свързано с възхищението. Хубаво, когато от време на време се възхищаваме на своите деца и им показваме, че те могат да бъдат силни за неща, които реално те действително могат да направят. Именно след една такава интервенция, това момченце изнес придоби самочувствието да играе само и то постепенно започна да се отделя от майка си. Това е един добър пример всъщност за това как работи детската психодрама или психодрамата с деца. Благодаря, Димитър. И аз благодаря. Всичко най-добро, драги приятели. До нови срещи!